Каква е истинската причина за рак на кожата и за изгаряне? И, нека да ви подскажа, не е слънцето, а принц, нали казваме sunburn, изгорял се от слънцето. Паче реално ти е виновно слънцето. Какво става? Какво става? Чува се, че напред времето как да го покрия по-бързо това нещо. Но общо взето това, което става е, че 2000% се увеличава нагоре в децата през 80-те години. Никой, нали, до 80-те години не е говорил на тема рак на това, и след което обаче се вдига яко процента заболели с 2000%. И сега въпросът е следният. Преди 80-те години хората по-малко ли са стояли на слънце, отколкото след 80-те години? Тук е някаква снимка явно от 80-те години, тъснообраз горна кът за 80-те години, ма както иде, тъй. И мислятам беше, че хората са пекли на слънце и не е имало проблем. И нещото за UV е, че то води до така наречения фотодемидж. Така че, защо изведнъж слънцето започва, нали, да прави проблеми през втората част на 20 век? Важното нещо, което трябва да се разбере е как работя UV damage, UV как се набълга, UV ли пак се върху, върху щетата, върху кожата. Дали е някакво чудовище, което избива всичката жива тъкан? Long story short, не е така, обвързано е с seed oils. Което какво означава? Олив ойл. Което какво означава? Не олив ойл, ами такъв слънчогледовото олио. Което какво означава? Калякрата, брат. Калякрата. Всичките тия олия, които ние ги приемаме, ги ядем, те после отиват по цялото тяло, включително по кожата, и заради това в момента изгаряме зверски, освен ако не се мажем. А преди това, ви представяте ли си какви мазила против изгаряне са ползвали, разбираш ли, пещерняците? Те халхаберси си нямали, не са ползвали такива мазила. Но в момента заради храната, която консумираме, заради тия seed-based, как е seed-based на български, нали, такива семки, базирани върху семки, нали, олия, реално просто ни се, кожата ни се насища с нещо, което интерактва с нали, слънцето, и заради това се получават тези изгаряния. Просто не искам да го чета пак цялото, да му дадем нужното време, но искам да го прочета, да го покрия, просто защото според мен е много интересен факт, и казах, нали, в Дискорда това нещо, което го добавих в програмата за днеска.